И специално за бате Милко тази вечер. Гепи пиленца на Владко. Компанията Бойко в последно време почна да гони много честни бизнесмени, такива като мене. И затова реших да смена мотото. Както виждате, до сега така ме познавате от добра светлина. Време е да ме опознаете от още по-добра светлина. Жоре, не влезах в бизнеса с книгите. Сериозно? Заклеям се. Аз доскоро мислех, че книгите са само излишно пилене на тоалетна хартия. А то се оказа, че те ставали за продаване, бате, могат да се правят мангизи от тях. Защо могат да се правят мангизи? Значи, ясно, трябва да пишеме. Хубаво де, ама трябва да видим как се пише. Да, трябва, нали, за да видим как се пише, трябва някой ми чете. Вземах си кой да ми чете, вземах си две момчета, имам две циганета, дето те имат ниско име IQ-то, обаче пък Q-то у каратето им е много високо. И понеже едното завърши семестриално академията, оная 3 години условно завърши и 2 години ефективно. Единия знае да чете съгласните, другия знае да чете гласните. Заклеям се. И аз дето отидем, тия ми четат. Всеква литература. Това труд. 24 часа. Монитор. Пауло Коелю. А уикенд ги карам да ми го изиграт, бе. И викам сега, трябва да пишеме. Четеме, пишеме. Кво? Кво е модерно в последно време? В последно време е много модерно да се пишат автобиографии. След като Лили Иванова си написа автобиографията, тя все пак винаги е в крак с пулса на времето. И викам, и аз си напишем. И автобиографии се пишат още от времето на... Кой? Мойсей! От Мойсей! Най-накрая открих от какви книги се изкарват пари. Така, че пишем автобиографии. Сега ще кажете, че който пише за мафията го разстрелват, нали? То няма аз сам да си се застрелям, естествено. Плюс това за големи далавери нямам намерение да отварям електората. Аз пишем за по-дребните, тези... БГ Балкан, не е такива. Както е, нещо за по $1-10. Между $1 и $10 нещо. Написах тази автобиография. Писал съм в смисъл циганетата я написаха, едното обаче пък го заключиха, защото имало много несъгласни вътре. И в книгата съм си описал някои малко неща от живота си, защото за големите света все още не е подготвен. Така, примерно за детството написах. Аз обичах много криеница на пари. На стражария паши никога не ми даха да играем стражарите. Обичах и картите. Мате, купчинки, сварка, с батковците играме 66, с какичките 69. Никога не съм оставал без секс през живота си. Единствено имам един сух период от 9 месеца, то беше докато чаках да излезем. Кога се родих, бата, от тогава? Тео! За социализма. Какви спомени за социализма? От социализма не имаше толкова бандитизъм. Ами той тогава си беше само една групировка. БКП. Такъв бум ще направи тази книга. Това, заклеям се, че стане по-голем бестселър и от Библията. Това 100% ще стане задължителна литература на учениците в гимназията. От всекъде звънят телефони. Не мога да смогнем на всичките. Даже служил съм вече на импулсни телефони, ми пускат СМС на всеки 10 дигам, разговарям с него. Нямам сили. Това стана отделна религия, тази книга, бе. Аз не знам откъде е намерил, е прочел. Папата 3 дена седи пред вратата, нямам време да отидем да му отворим на човека. Звъни ми Копола, иска да прави продължение на Кръстника. Изкарах толкова кинти, че трябваше да купа още 2 апартамента, само за да има къде да си събирам парите. И това от книгите! Толкова много кинти! Нямах нищо против да дам малко за благотворителност. И откъде мислите, че Брюксел сега отвори тия милиони да дойдоха? Нема, бе, бата, от моята автобиография излезна, бе. Моето разхвърлях малко, бе. Направих много пари, даже аз се отчудих. Така че се оказа, че литературата правила пари. Само да има кой да я пише. Затова смятам да платим гаранцията на това цигането с несъгласните. И очаквайте в най-скоро време
Втора част на моята автобиография – как се промени света, след като почнах да си пия хапчетата редовно.